Здравейте! Вие сте с мен, Теодор. А това е още от Теодор, както ви споменах в клипа. Аз също така имам канал, който се казва Теодор за възрастните игрите и игривните. И така, днешната тема са моите любими неща в стаята ми. Така, започваме с първото нещо, то е телефонът ми. Samsung Galaxy A6 Edge. Второто нещо е моето PSP. Ето го. Третото нещо е касетата към него, Phineas и Ferb, направена по Phineas и Ferb филмът. Така, четвъртото нещо е телбода. Не знам защо, но ми е любимо нещо. Така, другото нещо са всичките тези работи, моливника ми плюс моливника ми. И така, като любител на музиката, аз не може да нямам слушалки, ето ги. И понеже съм наистина голям любител на музиката, имам и ето такива слушалки. Слагат се ето така. Оп. Може да се разпъват колкото си искате. Може да се сгъват. И така. Компактни са ето така, като направите. Така. Другото ми любимо нещо е моя часовник. Оп, наобратно. Ето. И последното ми любимо нещо е ето този комплект с ластици. От Hippoland ми е. И така. Както знаете, още от корицата сте видели, че ще качвам клипове всяка сряда. Гледайте следващия клип, следващата сряда. Благодаря, че бяхте с мен, Теодор, а това беше още от Теодор.